Добре дошли в град Нещастие. Джимми Кул. Опитни зайци. Губим много опитни зайци. Доведете ми нов опитен заек. Изглежда всичките свършиха. Всичките? Как е възможно? Един изпробва железните сомбрера. Друг раницата с кошера. И Стели, той изпробва новия солариум. Трябва да се гордеят, че изпробват нашите продукти. Какво ни чака без опитни зайци? Щастие? Именно! На кого му е нужно? Истината е, че го правят. Те го правят за децата. Така че един ден, когато сополанковците пораснат, да бъдат също толкова нещастни като нас. Има ли доброволци? Кой? Аз? С радост, но трябва да тръгвам. Чао! Внимание, отрепки! Искате ли да пътувате? Искате ли да се усъвършенствате? Не съм ли идеален? Искате ли да чупите такива стойки? Трябва да имам този колан. Тогава зарадвайте лукави и станете опитно зайче! Съгласен! И аз съм съгласен. На какво сме съгласни? Като наши опитни зайци, вие сте част от елитен отряд. Само най-добрите биват избрани. Дишат ли? Стават. Господин Молотов! Генерал Молотов. Така се казва. Генерал Молотов, ясно, сър. Не те чувам, червей! Ясно, генерал Молотов. Май е глух. Генерал Молотов, кога ще получим колани? Когато докажете, че сте достойни плужици, ясно ли е? Ясно, сър. Генерал Молотов. Какво изпуснах? Стига си пукал! Последно. Джими не е подходящ за опитно зайче. Ами Бизи? Безнадежден. Но Джими... Той е идеален. Ако можем да изобретим продукт, който да направи Джимми Кул нещастен, най-накрая ще успея да срина и последната надежда в този град. Колко забавно! Бихте ли дошли с мен, господин Кул? Да, благодаря, че попита. Мърдай, червей! Следва първият продукт. Машина за газирани напитки. Пуска безалкохолни с максимум нещастие. Момент! Чувствам се, сякаш съм измамен. Изпълвам се с ярост. Къде ми е пиенето? Върни си ми монетката. Не се даваш лесно. Значи така стояли нещата. Май не си попаднал на правилния Бизи. Търсиш си боя. Добре, да танцуваме. Добре, предавам се, Чичо. Ще прибавя мента. Видях го в гностюб. Заслужих ли колана? Няма да сломиш Джими. Той е непоплатим. Още е рано. Какво следва? Продукт 77. Огненият сешоар. Редник Бизи, застани в центъра.
Не и веждите! Сега как ще покажа обърканото си изражение? Няма да се получи без веждите. Заслужих ли колана? Продукт 99. Анталони от топено сирене. Не, спокойно. Сега? Все трябва да има нещо, което да го направи нещастен. Момент. Идва ми идея. Идва ми идея! Да. Аз съм гениален. Опитай го, това е заповед. Прекрасно. Не може да бъде. Направен е от кир между пръстите. Нека опитам. Ужасен е! Да. Щом той не го харесва, значи наистина е противен. Ами Бизи, хареса му. Той не разбира. Чисти си зъбите с мръсни гащи. Какво? Не съм единствен. Представям ви най-новия продукт на нещастие. Нещото, което никой не иска да опита. Сладолет от гнусотия. Изяжте го. Или ще съжалявате. Ето за това проучваме пазара. А коланите ни? Щом настояваш? Аз, Луша с лукави седми, ви награждавам за не толкова добре свършената работа. С тези специални екшън колани. Те са ваши за... Този колан е невероятен! Лукави, бързо ела да видиш. Но как? Бизи каза, че му е харесал. Това е Бизи. И аз ще го опитам. Сами! Опитай го. Прилича на карамел. Знам, мразя карамел. Тоест, ме накара през цялото време. Ти, Джимми Кул, събери сладоледа и го унищожи. Или ще загубиш твоя, знаеш какво. Само не него. Хайде, Бизи, чака ни приключение. Остана да направим едно. Да изядем остатъка. Съгласен, коланът има още 2 дупки. Със силата на моя екшен колан, аз също ще ям сладолет от гнусотия. Колан, напред!
Знаеш ли, след първия контейнер започна да ми се услажда. Как се чувствате, пращовци? Привършваме. Ледено! Да! Най-накрая! Победата е моя!